Здравейте хора, аз съм Доктор Гейминг и днес нови екземпляри. Ето тази игра наречена Майнкрафт. Това е игра, в която най-вероятно се е чували, но игра, в която трябва да оцеляваме. Ние ще го направим по друг начин на Creative, където имаме всичко и няма нужда да правим нищо. Аз ще ви покажа най-новата версия 1.12. Мисля направо да започваме. Направил съм ето тук този свят Update Version, в който ще ви показвам всички нови версии, нови неща. Както виждате, това е всичко, което имаме ново. Ще започнем с ето това нещо, което направих. Както виждате, това е красив, като фенарт. Красиво, това е новите легла. Можем да правим такива работи. Ще ви покажа после как да направите. Така. Сега, всички вълни, шелкър боксове, имат нов цвят, както и Hardened Clay, т.е. тук е това. Вече е теракота, но преди се казваше, чуйте зомбите и сега ще ви покажа откъде са. Преди се казваше глина, сега се казва теракота. Както виждате, всички тези неща, по-скоро вълни, имат нови цветове. Не са нови, защото нов човек купи Майнкрафт на една жена. Ето тези три цвята са тези, които най-много се виждат, че са с нови текчери, нов цвят. По-ярки са. Имаме шелкър боксовете на всеки един цвят. Имаме това. Бетон. Бетонът е много гадък, няма да го видите на черния, но ето го виждате тук. Много гладо нещо. Това е приятно. Нещо, от което бетон се прави, намира се ето това. Цимент. И този цимент се облива във вода. Не съм готов за това. Се облива във вода. Ето така. И става цимент. Става бетон. Опа. Нищо не сте чули в момента. Тази вода тук ще я спрем. Така няма ги заменям, но да, разбрахте го. Тук това са килимчетата. И те имат различни цветове. Чакай да ги сложим пак. Така. Имаме новите легла. Всичките легла са цветни. Имате същите цветове. Така, сега да покажем нещо. Вече леглата, всички легла, можем, когато скочим от високо, вече са като слайм блокчетата, което са ето тези неща. Подскачаме. Но се вижда, че на слайм блокчета скачаме много повече. Те се скача малко на тях. Това не е много. Също така имаме ето това. Glazed теракота. Глазирана теракота. Която е много красива. Това е много красив блок. Много хубав дизайн и текчър. Но аз не съм добър билдър и не знам как да го използвам. Имаме тук. Какво имаме? Гари и Динърбон. Динърбон е завъртяния папарал. Така. Сега ще покажем няколко неща. Това са новия моб папагали, които могат да се качат на рамото ми. Са неща, защото е закачен. Гари, закачи се на рамото ми. Гари. Добре, Динърбон. Ела на рамото ми. Гари. Съжалявам, Динърбон. Ела върху мен. Аз не съм това опитомил. Трябва да го опитомим, като му даме семена. Чакай! Гари! Така, Гари вече е опитомен и ще иска да дойде на нашото рамо. Ела на рамото ми, Гари! Ела на рамото ми, Гари! Имам папагала, съм пират! Където погледна за дете и поглежда на там. Така,
Ако дадем бисквитка на папагала, умират, получават поизън и умират. Също така, ако сложим някоя плоча близо до тях, е така, те танцуват. Какво си че? Добре. Ще го сложим отново. Не танцува Гари, защо? Защо Гари? Добре, сега менюто, ето това разни меню с кофичката лава беше тук, а тук имаше друго меню. Сега вече са свети заедно. Ето. Тук е всичко. Това са папагалите. Гледайте сега. Папагали. Що не искат да танцуват? Нека да сложим много от тях. Танцуват! Той танцува! Гари на рамото ми си. Гари го няма! Така. Това е за папагалите. Искам да кажа, имаме нов тип стрела. Ето този тип стрела. Стрела на късмета. Имаме и такъв полушън, но това е друг вариант. Така, ето както виждаме. Тук съм направил малък клок. Спрем музиката, дразнище е. Имаме малък клок, който изстрелва по 2 стрели наведнъж. Направен с новите бетони. Цели бе? Спри клока. Така, нека да разделим стрелите. Така, това е всичко ново. Сега ще ви покажа най-хубавата част. Всичко ново като блокове, имам предвид. Като отидете в крафтинг тейбъла, имате ето тази книжка, нали? Тук ви показва всичко, което можете да направите. Ето тук може да се цъкне. Показва се всичко. В момента показва всичко, дори което не мога да направя. И това са нещата, които могат да се правят и да се не направят, защото в моя случай няма нужда, ето така, например, да няма нужда нубовете хората, които сега започват да играят играта, като някой от вас, които гледате в момента клипа, знам, че сте там, нямат нужда да се опитват нали, да знаят всички рецепти, да ходят до Википедия. Ако цъкнем отново, можем да показваме само тези неща, които можем да направим. В момента нямам нищо в инвентара. Няма да мога да направя нищо. Тук може да се търси, можете да напишете. Така, примерно, искам да намеря пистан. Пиша бутал. То работи на английски още. Защо не работи? Излезе. Така. Трябва да сте в неговото меню, значи. Бутал. Това и аз не го знаех. И аз научих нещо ново. Така всичко е това. Че ми беше на гърба. Така че това е най-якото нещо. Да пуснем този клок, много е хубавен. Хоп. Така, всичко за този клип е това. Моля, абонирайте се за моя канал. Харесвайте ме. Харесайте клипа, гледайте го. Кажете го на свои приятели, защото напоследък всички хора така правят. Всички ютубери казват на гледащите хора да кажат на свои приятели. Аз казвам да го кажете на свои неприятели. Всеки, който срещнете на улицата и не го познавате, кажете му за този клип. Това е всичко. Ще се видим другия път. И чао, Homo sapiens!